Мястото е Висшето училище по застраховане и финанси, накратко ВУЗФ. Мисията на университета е да подготвя високо квалифицирани специалисти в областта на икономиката. Доказателство за това е сътрудничеството с чуждестранни университети по различни бакалавърски, магистърски и следдипломни програми. Той е професор Судханшо Рай. В България е по покана на ВУЗФ. Преподава в бизнес училището в Копенхаген, трето в световната класация след Харвард и бизнес училището в Лондон. В момента научно-изследователската му дейност е насочена към нововъзникващите пазари. The coral reefs. The coral reefs are not necessarily a resource-rich area. Okay? But look at the kind of life that survives on a coral reef. Plentiful. How? Because each of them learn to use the waste of the other. So somebody else's waste becomes one person's resource. So we all coexist. Nature coexists with other very beautifully. It's only we men, human beings, have decided not to coexist with nature. Okay? Somehow. So we want to control everything, and we want to defeat everything and build everything and smash everything just because our ideas are first. But that's the way we have grown up to be. But is it necessarily that's the way we should continue to be? Големи въпроси, чието отговори тепърва ще търсим. Намирането им ще ни помогне да открием път към себе си, а в последствие и да се ориентираме в сложния лабиринт, наречен бизнес. Те са Мирела, Давид, Ники и Джоко, студенти по бизнес мениджмънт в съвместна програма на Шефилдския университет и ВУЗФ. Предприемачеството и иновациите са тяхна страст, но за да покорят света с идеите си, трябва да запомнят нещо. Passion, for me, is connected to the entrepreneur's personality. Okay? So the entrepreneur should have a kind of a personality that should be able to understand and identify the core challenge. What is that core idea that he is providing the solution to? That clarity has to be there. General passion is good, but not sufficient for an entrepreneur. Ето и как самите студенти определиха срещата си с професор Рай. Феноменално и безценно. Вдъхновяващо. Страст в предприемачеството. Всички научихме, че за да успеем, трябва да знаем какво точно искаме. Колкото сме по-наясно, толкова по-малко ресурс ще изгубим. Така се връщаме там, откъдето започнахме. При кораловия риф, където всяко нещо се случва благодарение на друго, а не напук на него.